този момент, когато те дойдоха при мен, чух много ясен, нежен, тих глас, който ми каза: стой и слушай, не прави нищо. И аз просто застанах и слушах. Той ми каза следните думи: няма значение какво се е случило в живота ти. Няма значение какво е станало в миналото ти. Нищо до този момент няма значение, освен едно. Здравейте! Казвам се Иво Кисяков и днес искам да ви разкажа как Бог промени моя живот. Още от дете съм бил по-буен и така бунтар, който е искал да покаже себе си на света. Това нещо ми даваше в мен една увереност, че съм по-различен. Самото непокорство. Някакси се чувствах винаги специален. Не мога да го обясна. Това нещо е останало в мен като някакво усещане, може би е дошло от някъде другаде, от детските ми години, нямам представа, винаги съм се чувствал по някакъв начин специален. Просто искам да направя нещо, вярвам, че мога да го направя и нещата просто се получаваха. Ако трябва да съм честен, винаги съм имал в себе си копнеш един вътрешен, че там отвъд този живот има нещо повече. Сигурно съм бил 16-17 годишна възраст и започнах така да се питам: защо съм тук на тази земя? Какво правя? Каква е целта на живота? Живота ме водеше в такава посока да пробвам различни наркотици, марихуана, екстази, гъби, всякакви подобни неща, които могат да дадат друга перспектива, друг поглед на нещата. Тъй като наркотиците по някакъв начин променят възприятията и ти почваш да си задаваш и други въпроси. Какво е всъщност живота за мен? За какво го живее този живот? Защо съм тук? Каква работа има да свърша? Кой ме е пратил? Когато взимаш такива неща, виждаш, че някак си тук и сега не е само единствената перспектива за живота, че има нещо повече отвъд. И тогава започнах да чета и такива всякакви езотерични книги или духовни, нали? Тогава някакси такава беше нагласата за индианци, шамани, за будизъм, за източните религии, всякакви подобни неща, които по някакъв начин могат да дадат отговор на тези въпроси. Това търсене, ти попадаш на различни хора, които всъщност и те търсят това нещо. И заедно с думите, които са в тези книги, отварят едни врати, които всъщност си мислиш, че това е истината в онзи момент от живота. Но все пак в мен е имало едно такова усещане да знам, че някой се грижи за мен през това цялото време. Усещах, че нещо или някой ме пази буквално, за да не стигна до граница, която от там насетне няма да има връщане назад. Ти търсиш духовната страна на живота, но всъщност пред теб изкачат всякакви други работи. Един път имаше медитация в Пловдив, такава групова. Беше интересно за тия години, в които бях тогава, тъй като отговаряше на някои от въпросите ми, които си задавах. Нали, за този вътрешен мир аз търсих един мир вътрешен, който не получавах, нали, с обкръжаващия ми свят. И почнах да хода в този център. Едно нещо тогава се случи, което и до ден днешен може би никога няма да забравя до края на живота си. Това е как отивам и пред вратата на центъра седи един човек, който е облечен в бяло, т.е. той е от същите хора, които там ходят в центъра. Сложи ръка така пред мен и каза: ти повече нямаш работа тук, нямаш никакво място тук. И аз го попитах: но защо, нали, защо нямам място? Погледна ме така в очите, никога няма да му забравя очите, приличаха на пламъци, така горящи пламъци. И той ми каза: ти откъде знаеш, че Христос не е твой водач? И това нещо ме накара много сериозно да се замисля. Аз не задавах нито един въпрос повече, просто кръгом се обърнах, тръгнах си, но това породи едни мисли в мен, които аз след това
като православен християнин, от аз съм в православно семейство, просто седнах, намерих от някъде молитвата Отче наш и я научих на Исус. Тогава имаше така наречените аероклубове и аз имах възможността да скачам с парашут още преди да съм влезнал в казарма. Този адреналин, който изпитваш тогава, някакси ме привлече към този вид спортове, нали? Защото адреналина е също вид, подобно е на наркотик, той привлича много. Започнах да се занимавам с сноуборд, с рафтинг, с кайтсърфинг. Това ти дава различен стремеж към живота. Нали? Все едно можеш да победиш живота, като преминаваш такива граници. Все едно ти си безсмъртен. 2007 започнах да търся повече досег до тези спортове. Запознах се с хората, които практикуват рафтинг, сноуборд, кайтсърфинг, с други екстремни спортове и така, като започнах да практикувам тези екстремни спортове, тогава запълвах тази празнина, която беше в мен. Когато влизаш в буйната река, адреналина, който ти дава рафтинга, всъщност те държи буден. Чувството, което изпитваш от постигане на повече и повече, нали, това замести наркотиците в един момент. Запълваш тази празнота, която е в теб. 2009 година, реката, в която се спускаме в България, тя беше много голяма. От нашия екип почти никой не искаше да влезне в лодката. Беше началото на сезона, само един мой колега се нави да влезне с мен и имаше така двуместен каяк, който влизаме двамата. Но реката беше наистина огромна. Гребем ние във вълните, обръщаме се, самия каяк е гумен, той се обръща. А в момента, в който се обърне, ние трябва отново да го преобърнем и да се качим горе. Малко преди място, където трябва да излезнем, имаше поредица от големи вълни. Нали, ние гребем, обръщаме се отново, седим двамата в каяка и той ми казва: пусни сега, аз ще преобърна каяка и ще се качим двамата. Но в момента, в който го пуснах, аз го пуснах на грешното място, защото в реката има така наречените обратни течения и точно тогава ме смукна едно такова обратно течение. Това беше датата 1 април 2009, реката беше много студена. Буквално студената вода, когато паднеш в нея, много бързо ти изпива силите. И си спомням тогава, този момент никога няма да го забравя от живота си, как всичко почна да става все по-тъмно и буквално живота ми мина като на лента пред мен. Нали? Както се бориш, оставаш без сили, без дъх, там някъде във водата, в тъмното, и живота минава буквално като на лента. И си спомням какви мисли ми минах тогава, просто благодарих на цялата лента и всички хора, които минаха буквално за тия секунди, благодарих за това, което съм изживял. И се отказах от живота. Буквално аз бях предал, в мен настана един огромен мир. В момента, в който спрях да се боря, в мен настана огромен мир. Бях едно с всичко. Точно това е думата, която може да опише всичко. Мир. Но в следващия момент леко почна да просветва и изведнъж отново се оказах на повърхността и оттам ми мина следната мисъл: о не, пак ли трябва да се боря за живота си? Борбата за живот, това са усилията ни. Колкото и малко сили да имаш, като минеш през едни такива работи, почваш да придобиваш все повече увереност, въпреки че всъщност вътре в себе си осъзнаваш колко си малък в тия моменти. И оттам просто живота ми се разви професионално в рафтинга и в тези спортове, в екип, който аз бях обучил. Когато се събрахме, решихме да направим нещата сериозно. Нали? Просто да се отдадем на това приключение. Отидахме на първото републиканско първенство. Ние бяхме едни от аутсайдерите, никой не очакваше нищо от нас. Преди да влезна в лодката се молех, така вътрешно се молех. Така се случиха нещата, че ние победихме. Отидахме след това на световно първенство в Коста Рика. На следващата година отново с нов състав успях да стана републикански шампион.
Така натрупах доста опит през годините, в които се развих и натрупах така доста самочувствие в себе си. Станах поредни пъти републикански шампион и това надигна в мен една гордост и едно възприятие такова, че нещата идват от мен. Успявах в повечето неща, които се хвана, аз наистина успявах. Все по-добър в рафтинга, да изпъквам в работата. Колкото повече успехи трупах, толкова повече самочувствието ми растеше. Толкова повече в мен се надигаше една гордост. Ти ставаш един надменен човек, който не се интересува много от мнението на другите. Ти почваш да се чувстваш непобедим. Почваш да се чувстваш недосегаем, почваш да си вярваш много. И аз всъщност бях станал един себичен човек. Въпреки това, аз вътрешно бях празен. Тая празнина все повече започваше да се засилва в мен. Примерно идва следващото първенство, ставаш шампион. В следващия момент мине едно известно време, въпреки постигнатата цел, ти отново се чувстваш празен и си поставяш следващата цел, и така следващата цел, и така следващата цел пред тебе, докато идва момента, в който тази празнина стана огромна в мен. Нито адреналина, нито пушенето на марихуана, нито успехите, нищо просто не можеш да я запълни най-вече. Не знам дали някой някога се е чувствал така, но когато човек се чувства празен, той има нужда да запълни тази празнина с нещо. Стигнах до тази празнина, в която вече нямаше връщане за мен назад. Имах възможност в онзи момент да живея точно до живота, който исках. Имах на разположение финансова възможност, можех да пътувам из цял свят, имах средствата за това нещо, но в мен просто имах огромна дупка и огромна празнина в този момент. Разбирате ли, въпреки това, че имаш възможности, въпреки това, че живееш живота, който искаш, въпреки това, че се чувстваш успешен, не знаех как да я запълна тази празнина. Преди 3 месеца се бях разделил с тогавашната ми приятелка. Може би и това нещо оказа голямо влияние в онзи момент от живота ми, но се оказах на плажа на Поморие 2019 година, карах кайтсърфинг, но в следващия момент, когато приключи сесията, още не бях си събрал екипировката, както си седях на плажа. През мен минаваха много странни мисли и аз не мога да взема решение на къде да хвана. Наистина не знам какво да направя с живота си. Не знам дали да хвана на север, не знам дали да хвана на юг, не знам дали да си хвана самолета за някакви. Просто не мога да взема решение. И си мисля как няма да се усмихвам следващата една година. И както си седа там на плажа, по едно време се обръщам и започват да идват едни млади хора на плажа. Първото нещо, което ми направи впечатление, е излъчването на тези хора. Някак си като ги погледнах, лицата им бяха едни светли. Те имаха различно излъчване от другите всички хора, които бяха се събрали там. Между 30 и 40 човека започнаха да прииждат на този плаж и на мен те привлякаха вниманието ми. Аз си бях оставил джапанките така малко по-настрани от мен и бях седнал на плажа. Те пък почнаха да се събират точно там, където бяха моите джапанки. Отидаха там, дойдоха с различни инструменти, музикални инструменти и се събраха в един голям кръг. Това беше на около 20 на метър от мен. Те започнаха да пеят някакви странни песни. В момента, в който се заслушах, чух едно име, което ми направи голямо впечатление и това беше името на Исус. На Исус Христос. Това нещо ме докосна неимоверно много. В този момент от нашите среди, от кайт средите, имаше и други хора, които бяха на плажа и те казаха: това е някаква секта. Но тези думи, които чух, те просто преминаха през мен и не останаха в мен. Аз продължавах да се заслушвам върху песните. Както си седях на плажа, в един момент започнаха от лицето ми да капят сълзи. Буквално се чудех какво се случва с мен. Аз седа на плажа с слънчевите очила, някакви хора непознати пеят и започвам да плача. Това беше непривично. Точно в тази дупка
докоснат по този начин, сълзите се ронят от очите ми, аз не мога да взема решение какво да правя. Имаше един малко по-възрастен човек, който той снимаше с телефон. Просто си правеше клипче на песните, които пееха, думите, които говореха младите хора. И когато се върнах да си потърся отново джапанките при групата, си спомням този човек как дойде при мен, заедно с едно младо момче. И в този момент, когато те дойдоха при мен, чух много ясен, нежен, тих глас, който ми каза: стой и слушай, не прави нищо. И аз просто застанах и слушах. Човекът почна да говори на английски, младото момче превеждаше и той ми каза следните думи: няма значение какво се е случило в живота ти. Няма значение какво е станало в миналото ти. Нищо до този момент няма значение, освен едно. Дали ще приемеш Исус Христос като свой спасител и водач. И ми каза директно: искаш ли? И аз седа и го гледам право в очите и казах: искам. В този момент човек сложи ръката си върху гърдите ми и каза: повтаряй след мен. Не помня думите, които изговарях в онзи момент, но помня, че послушах гласа. Послушах и него. Сълзите отново почнаха да се ронят от очите ми. Тази тежест, която се беше натрупвала в мен, тази празнота, толкова дълбока в мен, тя беше изчезнала от мен. Тя си беше отишла. Аз се почувствах като прероден, като абсолютно нов човек. Почувствах се напълно различен. Тази дупка, тази тежест, тази невероятна тежест, която изпитвах преди това, тя нямаше. Тя беше изчезнала. Исус Христос, Той взе всичко. Той ме направи нов човек. Там, на плажа. По невероятен начин, както се изявява винаги в живота ми, Той преобърна всичко за мен. Може да си мислиш, че си много успешен в това, което правиш. Там, където се намираш, може да уповаваш на семейство, на приятели, на пари, на възможности, на всички други неща от този свят. Но никой и нищо не може да запълни празнината, която Господ Исус Христос запълва в живота ти. В живота ми, в живота на всички хора, които са се докоснали до Него. Той е пътя, истината и живота. Просто не можех да си тръгна от плажа. Имаше в мен една невероятна радост, мир и спокойствие, както не знаех на къде ще хвана. Аз просто останах там на плажа и спах като новороден. Тогава всъщност познах какво е истинската любов, защото каквото и да съм правил преди това, адреналин, наркотици, екстремни спортове, спътник в живота, нищо не може да запълни неговото място. И тази любов, която Бог може да даде. Когато върна лентата назад в живота и всъщност виждам присъствието на Бог във всяка една крачка в моя живот. Още от детството ми, от това, че по някакъв начин съм се чувствал специален. Всичките неща, които съм правил, бунтовете, Той е бил там с мен. Той е бил там и ме е пазил. По неговия невероятен и чудотворен начин. Виждам разликата от времето, че всъщност Бог е този, който е държал нещата в своята ръка, а не аз. Аз мисля, че Бог ме докара до тази ситуация на плажа, точно там. Видях, че няма изход за живота ми. Пречупи моята гордост и ми показа, че всъщност всичко е от Него
И Той е този, който ръководи всичко около нашия живот, а не ние. Може да сме на успешна позиция, може да имаме много пари, може да имаме много възможности. Ако заставим пред себе си и бъдем искрени, винаги всеки един човек, било той атеист или някой друг, стига до момента, в който казва: Боже, помогни ми. И аз стигнах до този момент, в който празнината и дупката беше толкова голяма, че казах: Боже, помогни ми. Цялото ми същество и всичко, което съм бил в онзи момент, е крещяло към Него и се е молило за тази помощ, която дойде в точния момент, в точното време. Хората имат нужда от тая любов. Тая любов, която само Бог може да даде, само Христос може да ни даде. Защото Той дойде тук да умре за нас. И всеки един човек се нуждае от тази любов. Но просто трябва да вземе решение. Дали иска да се докосне до тази любов, или иска да продължи да разчита на всички преходни неща, които са в нашия живот. Ако някой от вас е попаднал в такава ситуация, каквато аз бях на плажа, ако има нужда от тази пълнота, ако има нужда от Бог, най-важното, което трябва да направи, е решението за себе си да предаде живота си на Бог. Бог има толкова чудотворни начини, за да стигне до нас, че може да си в кухнята, може да си на дивана, може да си с телефона, да скролваш някъде в момента да гледаш това видео. Няма никакво значение. Само Бог може да даде тази пълнота и този мир. И това може да стане само с няколко думи. Да застанеш искрено с сърце пред Него и да кажеш: Боже, Исусе, давам Ти живота си, искам Ти да си този, който ръководиш нещата в моя живот. Предавам се в Твоите ръце. Това, което се случи на плажа, беше само началото на пътя. И когато предадеш сърцето си на Исус Христос, Той започва наистина цялостен процес на обновление в теб. Бог ме докосна там на плажа и Той ме новороди, Той ме направи нов човек, Той не ме промени с магическа пръчка. Докосна ме така, че да видя, че Той е истински и е жив и съществува. Но за да мога да се обновя и да стана нов човек, това е цялостен процес в живота ми, който продължава и днес и вярвам ще продължи до края на дните ми, които Бог ми е отредил тук на земята. И сега ми се случва да виждам някои хора от детството ми, които са ме тормозили по някакъв начин или са предизвикали негативни чувства в мен. И първичното в мен идва за един реваншизъм. И си казвам: сега ако ми каже нещо, ще се разправяме, нали? В следващия момент, когато го погледна по-дълбоко в очите му, виждам истинския човек в него, който всъщност съм и аз. Този, който Бог срещна там на плажа, този, който променя, и както Той обича мен, така обича и него. Това първичното, което ми идва, то изчезва. И почвам да се моля буквално за него, защото знам, че Бог мен ме е срещнал и ми е дал възможността да го опознавам все повече и повече. Не е лесно. Много от хора изпадат в заблуждение и си казват: да, християнството е ограничение, ти тук си ограничен, не трябва да правиш това, трябва да правиш онова, не трябва да правиш. Но всъщност Бог те е създал такъв какъвто си. Той знае всичко за теб. И Той знае кое е най-добро за теб. И де факто това не е просто ограничение. Той не те вкарва в затвор. Напротив, Той ти дава истинската свобода, защото Той знае какво е най-добре за теб. И това е перспективата, от която аз гледам към Бог и вярвам, че Той гледа към мен, защото Той е любящ баща. Той не е този, който ни сочи с пръст и ни обвинява за нещата, които правим, а Той е този, който ни обгръща с любов и знае кое е най-добро за нас в точно определените моменти от нашия живот. И ако ние имаме достатъчен копнеж за да го познаем истински, Той знае какво да ни даде в точния момент от нашия живот. Дори да падна, Той пак ще ми подаде ръка, ще ме изправи и ще ме приближи до Него, защото Той е който е. Той е истинския Бог. Тесният път
той го извървя там на кръста за нас. Защото той е променил историята, той е променил моят живот. И когато ти го потърсиш с цялото си сърце, ще разбереш, че не си сам. И колкото да е трудно в момента, в който се намираш от живота си, ще знаеш, че той е там до теб.